изложбата бяха показани оръжия и предмети от периода на национално-освободителните борби и руско-турската освободителна война от 1877-1878 година. Изложени са пушки от моделите Бердана и Крънка, както и турските Снайдер и Мартина. Това е една кремъчна пушка, която е била първо на въоръжение в английската армия, след това е била в въоръжение в Турската империя и постепенно така е достигнала до нашите борци за национално освобождение. Била е на някои отчетница, тъй като тя е смъкната, тъй като е била остаряло вече, отстаряла с тем, когато не се използва, била смъкната от въоръжение и така е успяла да стигне до някои от нашите отчетници. Експозицията е подредена тематично. Първата витрина е изцяло с оръжие на национално-освободителното въоръжение. Отделно са представени руско и османско въоръжение. Имаме интересни модели револвери. Примерно револверите от системата Гасер са били много използвани от нашите революционери. Имаме модел подобен на този, който е бил на Васил Левски. Имаме в колекцията и револвер Спирле, който също е притежавал Христо Ботев. Мартин Календжиев допълни, че състоянието, в което получават оръжията, не е добро и всяко едно от тях изисква специално отношение. Някои от тях са останали, нали, от наши дядовци, други от роднини, други пък хора, които знаят с какво се занимава нашето дружество, нали, са ни ги предоставяли. И тъй като те са на доста голяма възраст, понякога се налага, нали, част от тях да се реставрират или да се съхранят по някакъв начин с по-специално отношение. Освен образци на хладно и стрелково оръжие, в експозицията бяха включени и опълченски униформи и копия на самарското знаме.